И аз благодаря на Ивайло Кичуков, на ръководството на Левски, което той олицетворява днес тук. На Светлио, за това, че ни помага при превода, и на Омар Диаби, за това, че днес ще имаме удоволствието да връчим за първи път наградата за играч на Ревяна. Добър ден и добре дошли, както на тях тримата, така и на всички колеги, които днес уважиха с присъствието си, нашите покана да присъстват на церемонията по написаването на играч номер 1 на 8-ми кръг. За този сезон това е вторият играч, вторият футболист на Левски, който ще получи наградата играч на кръга. И очаквано треньорите в традиционната анкета избраха нападателя на Левски Марк Диаби, тъй като той кара гола, решителния гол за победата в най-старото столично дерби между Славия и Левски. Общо 21 гласували в анкетата, 8 гласа получава Омар Диаби, с това той е на първо място. Веднага след него е още един футболист на Левски, човека, който му даде паса за гола, Живко Миланов, с 7 гласа. На трето място е Арсенио Нунеш от Литекс и на четвърто също Данило Асприя с 4 и с по 1 глас. Те са получили гласовете си за победата на Литекс като гост на Ботев Пловдив с 2 на 0. Един глас получава и Хуан Варея от Черно море. Ще помоля моята колежка да връчи традиционната статуетка. Благодаря. Няколко думи от играча на кръга и след това ще помоля Иво да продължи с воденето, моята роля свършва. Оре? Си. Вътре ли го не спалено? Сега ми. Окей, стой ми контенто пара и премио. И ми се гляса са тодос. Искам да благодаря на всички, да кажа, че съм изключително щастлив и доволен от тази награда. Пара е стара екипа на дарми и премио. И а тодос с персонаски мирен е негидо. Благодаря на всички, които са гласували за мен, изобщо, които са участвали в анкетата. Уверявам ви, че съм изключително щастлив тук, че се намирам в момента тук сред вас, за да получа тази награда. Пресоблетото ал клуб Левски и амис компаниос, амис антранадорес, пара партиду ке имо сешо и есперо ке ба паса мучас месес, ке вама салвер аси и вама салвер пилмас аси. Сино Разбира се, искам да благодаря на целия клуб, на всички, които са там, на всички мои съотборници, на спорттехническото ръководство, искрено се, защото тази награда дължа на тях. Искрено се надявам да продължаваме в същия ритъм и по същия начин и да се поздравяваме с победи и по такива поводи да се виждаме. Естонове сме премио индивидуал, но премио ке мерисе туда екипа. Това е индивидуална награда, но е награда, която заслужава целият отбор. Това е. Много благодаря. Колеги, имате възможност сега за въпроси, така че заповядайте. Как се чувства вече в Левски? Успя ли да се адаптира и че имаше трудности от самото така и преодоляли? Те не е за фигурта, е сега принцип, но аз пасава това. Como está ahora? ¿Cómo te sientes? Desde el principio fue muy fácil porque Levski ha hecho mucho para mí. Мисля, че още от самото ми идване, така всичко за мен ставаше, мога да кажа, лесно или така вървеше добре, защото Левски направи изключително много за мен. И porque me vino en las condiciones que no eran fácil porque no estuvo como libre jugador y Levski ha hecho mucho para mí para que juego lo más pronto posible. Разбира се, това, за което ме питате, да, имаше особености около картотекирането и още веднъж благодаря на Левски, защото положиха невероятни усилия, за да мога аз да играя възможно най-бързо. Искам да благодаря на клуба в това отношение. С
sea que sí, me siento muy bien con confianza, porque desde el principio todos en mi club me dan confianza. Искам да ви кажа, че всички... Другата причина, поради която се чувствам изключително добре тук, е, че всички, които зависеше престоя ми тук и всички в клуба, ми вдъхнаха доверие и увереност, че всичко ще бъде наред и се чувствам наистина добре. И още веднъж много благодаря на клуба. Уверявам ви, че в момента се чувствам прекрасно. Очакваш ли в първия мач, когато да вкара първия си гол и да спечели първата си награда? Пример партия, пример гол, лоас esperado и пример премио, claro. La verdad que todo está un poco rápido, no, pero he trabajado para esto todo desde que estoy aquí. Може би да, изглежда така, че всичко се случи доста бързо, това, което казахте, първи мач титуляр, първи гол, веднага награда, но истината е, че работя доста усърдно именно в тази насока. O sea que sí, un poco con sorpresa, pero muy contento, pero hay que seguir así. Разбира се, изненадващо и за мен, така има известна доза изненада, но аз трябва да продължавам по този начин и доста съм се трудил и полагам доста усилия, за да съм във форма. Колеги, други въпроси към Омар да ще има? Да, Бикли. Успя ли да усетиш какъв отбор е Левски и че дори при загуба на равенство и... ¿Qué equipo es Levski? Y también cuando es un empate, una pérdida, hay mucha presión sobre los jugadores. Se aceptan solo las victorias. ¿Qué solo piensan en victorias? ¿Y has sentido qué tipo de club es Levski? Cuando hay empate, también hay presión. Se mete presión, se siente. Siempre tiene que ganar. Sí, que es normal. En un club como Levski tiene que ganar todos los partidos. Normal es un club como Levski, de tener el желание y ambición de bater всеки match. Aunque no es fácil. Tenemos que hacer y dar todo para la afición. Tenemos la mejor afición de Bolivia, o sea que merecen que tomemos los tres puntos a cada partido. Разбира се, това не е лесно, но ние сме абсолютно така задължени и амбицирани всеки мач да даваме най-доброто от себе си, да излизаме за трите точки, освен заради нас самите, заради най-добрата публика в първенството, която е нашата. Ние имаме най-добрата публика, тази на Левски. Това най-малкото ни задължава всеки мач да искаме трите точки. Че е сто обхитиво дурент Рахо Нава? Ти трябва да се обхитиво. Обхитиво? Си, ту. Обхитиво съм... Como jugadores de un delantero y de un jugador que tiene que quiere ganar todo. O sea, que meter goles y pelear por el equipo. Después, si todos peleamos, vamos a merecer lo que merecemos. Целите пред един нападател, според мен, винаги са така, за мен би било редно да са едни и същи. Да се бори, да се труди здраво и да вкарва голове, да работи здраво, след което идва и отборната работа. И ако всички заедно работим добре в екип и всеки полага усилия, всичко ще... Накрая нещата ще се получи добре, ще излезе добре всичко. Колеги, още два въпроса. Първо Дарик и накрая Спартан. Запознат ли е с факта, че преди него двама французи в Левски направиха невероятни неща? Сетрин Бардон пишеше история, Гара Дембеле пък... Съм искал доста на тези салата с Тухугаром. Ескребена история. Сетрин Бардон. Фуе пара сентри на история Левски и пара Гара Дембеле. ¿Y de ahí hay algún contacto con ellos? ¿Los conoces? ¿Tienes contacto con ellos? ¿Con Cedric y con Gara Dembélé? No contacto, pero son jugadores que eran famosos en Francia, o sea que los conocía. Истината е, че контакт, нали, персонално не съм имал възможност да установя или не съм имал контакт с тези футболисти, но те са доста известни играчи във Франция. И, bueno, que es por hacer, bueno, no sé que va a ser difícil, pero algo como Gara o Cedric, Será muy bien, hacer historia y dejar mi nombre en este club será muy bien. Няма да скрия, разбира се, че много-много бих искал и съзнавам колко усилия и колко много-много би коства и колко е трудно да остава следа като тяхната, но ви уверявам, че искрено се надявам и много ще искам да го направя. Ще направя всичко възможно да го направя. Спорта, последно въпрос. Bueno, atacante, esto es bueno para el equipo, para tú, que se van a competir y todo. Sí, es que... Quiero si esto es bueno para ti y para el equipo. Sí, es muy bien. Guinel es un jugador que conocía porque era famoso en Francia.
Разбира се, че е добре. Това е играч, който познавам. Той също е известен във Франция. И para mí jugar con él es soy orgulloso de jugar con él porque es un grande primera división en Francia y solo puedo aprender con él. От него бих казал такъв играч, който е играл на такова ниво във Франция. Само мога да се уча, за мен е така чест и удоволствие, че ще мога да играя редом с такъв футболист. Колеги, много благодарим за това. Да, и аз ви благодаря. Пожелавам така по-често да имаме поводи да каним футболисти на Левски тук и да ги издаваме. Приятели. Имам отрази за това да разбира. Окей? Имам отрази за това да разбира.